ProMarket гарантира доброто обслужване. Ако по време на пазаруване потърсите съдействие от страна на персонала и не ви бъде обърнато съответното внимание, получавате една бутилка вино в знак на извинение от страна на ProMarket. ProMarket – магазини за промоции. Днес промоцията е четвъртък. Само днес картофи за килограм 49 стотинки. Днес бирени пръчици Златна градина за килограм струват невероятните 5 лева и 49 стотинки. Днес кафе 3 в 1, 28 броя в кутия струват 7 лева и 19 стотинки. ProMarket. ProMarket – магазини за промоции. Единствено в ProMarket. Грозде бяло само 1 лев и 39 стотинки за килограм. Промоцията е валидна до петък. ProMarket. Магазини за промоции. ProMarket. Най-добрите промоции. Единствено в ProMarket. Бира Кърпачки Кен 500 мл. Само 69 стотинки. Промоцията е валидна до неделя. ProMarket. Магазини за промоции. ProMarket гарантира доброто обслужване. Ако намерите продукт с изтекъл срок на годност, вие получавате същия продукт в срок безплатно. ProMarket – магазини за промоции. ProMarket. Магазини за промоции. Всичко по 69 стотинки. Стоки в промоция от 16 до 20 август. Бира Кен Кърпачки 500 мл 69 стотинки. Макарони Кръстев 69 стотинки. Круасани Макс Дуо за брой 69 стотинки. Кафе Джезвена Кафи 100 грама 69 стотинки. Кока-кола Кен 69 стотинки. Смутис Нектарина 300 мл 69 стотинки. Кюфтета Златна градина 180 грама 69 стотинки. Посетете новия магазин на ProMarket на булевард Янко Сакъзов, номер 70. За още стоки в промоция търсете промоционалната брошура на ProMarket. ProMarket. Най-добрите промоции. Телефон на потребителя 973 38 28. Посетете нашия сайт www.promarket.bg. ProMarket – магазини за промоции. ProMarket. Магазини за промоции.